Днес ще ви представим това мерджанче. Това мерджанче, както каза Красито, е с удар отпред 2016 година, 350. Много подходящ за младежи, за чичовци, за всичко. Комфортен автомобил, икономичен автомобил, е здрав двигател, е с директно впръскване, за съжаление, и не може да се газифицира, но пък разхода, който дава, е добър. И хубавите фарчета. Газарска си е количката, интериорът е много приятен, салона също е много красив. Ето тук си имаме и часовничето, като екстри разполага с памет на седалките, с подгревчета, мъртва точка си има, шибидах. Какво повече ти трябва? Забравих да ви метна, че този автомобил даже е форматик 4x4, което също е плюс на 129 мили. Аз не знам дали ви споменах по-рано. Това е около 220 хиляди километра. Сега най-важното е и колко струва. Закупихме го за около 5000 долара на търга. Такива автомобили минават от този порядък. Така че ако искате нещо подобно, знаете къде да ни намерите. BitMotors BG. Айде до следващия клип.